Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с Цинични химни за улиците, специалния подкаст, който изпълнява функцията и на годишен обзор. Това е нашето коментарно студио с мен, Момчил Бонев, а тук с мен Диджей Акаша. За мен е изключително удоволствие да ти гостувам. Следя ти от известно време подкаста, ревютата и съм фен на това, което правиш, защото има нужда сцената ни от повече хора като тебе, които изказват мнение и коментират, да, безпристрастно, обективно, което няма. Ти и Илю. Това сте хората. Добре, представи се на хората, които срещат това име за първи път. Какво ще кажеш за себе си? Аз съм един ценител на хип-хоп културата, човек израснал с хип-хопа, диджей. Изразявам позициите си, част от нещата, в които харесвам чрез музиката. Артисти, които ме кефят, организирам събития. Под формата на Rock on Gems. Под формата, да, на Rock on Gems. Опитвам се да допринеса с нещо на малката ни сцена. Ами добре. Сега да обясним на хората какво реално слушат и какво им предстои. То си пише в заглавието. Този подкаст записваме го на 30 декември 2018 година. Ще излезе през 2019. Едно от любимите ми неща в края на годината и в началото на новата е равносметката, която се дава, и всичките тези класации, статии и разбира се музикалните награди на различните сайтове, академии и не знам си какво още. И за втора поредна година аз организирам анкета, която е именувана Hip Hop Awards, но реално няма церемония, няма физически награди, които печелят победителите. Просто събираме любимата ни музика, както смятаме, че трябва да е, противоположно на 359. И затова съм те поканил, за да може да обсъдим кои са номинациите, да ги обявим на хората, а гласуването още не знам кога ще започне, но най-вероятно на 9 и на 10 януари, някъде в този диапазон, смятам да пусна гласуването, което ще продължи една седмица и ще е напълно безплатно в интернет. Това е в един много готин сайт. Което е супер яко и любопитно като експеримент, изобщо да се даде глас на хората, които те следват, и изобщо алтернативната сцена да даде глас без някакви академии, някакви такива журита и всякакви компетентни органи. Да. То реално няма да е само моята аудитория, нали, свързах се с доста хора от мим средите, нали, това е интернет музикантското общество, което малко или много повече иронизира музиката, отколкото я обсъжда колко яка е всъщност. Това, което ги кефи, разбира се, с различни хора се свързах и те обещаха да разпратят новината за тези награди в кавички. Което е супер яко, защото в днешно време платформите в интернет ни дават изобщо различните хора, които застават зад профили в тези платформи, когато заедно се обединяват да правят нещо, наистина може да се достига до по-широка аудитория и да се взима мнение от различни хора, което е интересно. Да, плюс че и в наградите не са само хора, които хората свързват с мен, че им се кефа на тях и че само на тях пише позитивни ревюта. Което малко или много е така. Аз харесвам няколко групировки в българския рап, всичко останало ми е безинтересно, но съм се постарал да има от всичко. Нали, селекцията, номинациите, главно аз съм ги правил, нали, съветвал съм се с приятели, обсъждали сме варианти, включително и с теб как да стават, но основата аз им правил. Сега, какви са критериите? За някои номинации има по 5 места, за някои категории, които са 10 на брой категории, някои от тях имат по 5 имена, които ще се борят за приза, някои имат по 10, защото просто конкуренцията е силна. И така аз предлагам да минем по същество. Първата категория е пробив или дебют на годината. Естествено, аз не съм номиниран, нищо че ЦХЗУ под формата, която е сега, започна тази година. Просто оставих конкуренцията да се бори. И да. Това е доста така милосърдно от твоя страна. Да.
предвид силата, която имаш за тебе сред различните сайтове, с които имаш подкрепа. Точно. Можеш Плюс, че доста това са моите награди. Можеш да агитираш доста сериозно от твоя подкреп. Добре. 5 номинации има в пробив или дебют на годината. Това е категория за хора, които като име са се станали по-известни. Не е задължително да почнат да се занимават тази година, но да са избухнали тази година и малко повече хора да са разбрали за тях. Номинациите са F4 като група, Maya Steel, Bogi, New Wave и Митко Димитров или новия му псевдоним, който е Демо. Това са. Сега, кой е твоя фаворит и какво мислиш за изброените имена? Моя фаворит категорично е F4. Изключително много харесвам албума. Откакто е излязъл, доста съм слушала парчетата им. Спойлер, после ще го обсъждаме, така че... Да. Плюс това, само Камен не го познавам лично, фактически. Михаил и с Паркман сме били на една сцена, чувала съм ги наживо, виждала съм как се държат на сцена, как хората реагират на уменията им и защо начина, по който работят с микрофона, което за мен е много важно, защото все пак коментираме някакви рап номинации и за мен е важно и това нещо, да съм чула хората. Знам, че в днешно време хайпа е много водещо, нали, нещо и никой може да си няма лайв, да си популярен в интернет, обаче да нямаш едно участие. Но за мен тия неща са важни и просто от изборените те са най-така моето нещо, просто защото съм ги слушала на живо, запозната съм по-дълбоко с музиката им, отделила съм повече време на F4, като интерес са ми грабнали. Боги много ми харесва като лирика, клипове съм гледала, доста интересен стил, интелигентен, готини лирики, кефи ме. За New Wave съм чувала само някакви неща. Трака с Имера съм слушала, честно казано... После ще говорим за него, да. Да, честно казано нямам толкова наблюдения, може би трябва време за да достигна до другите, така да се свържи, да си изградя мнение. Не смея да изказвам мнение за артисти, на които не съм отделила внимание по такъв начин. В смисъл, за мен е важно малко да мине време. Да. Също трябва да кажа, че миналата година конкуренцията в тази категория беше изключително силна. Значи миналата година се появиха страшно много имена, които в момента са пионерите на трапа в България. Факт. И борбата беше основно между Вирго и между Рос. Не Рос, бандата на ръба, да, БНР. Рос също беше с много гласове, което ме очудва, защото той има 2 трака в нета качени, примерно. Обаче той наживо, изобщо той си изгради име от батъл сцената, тръгна, той е в някаква златна среда. Много е впечатляващо за неговото поколение, защото това не те прави известен в момента на 18 години. Факт, но при него е много интересно, защото той си извоюва място на сцената първо чрез батали, чрез класическият подход в рапа като MC-инг. Много е интересно. Да, миналата година спечели Вирго, сега тази година аз бих искал да спечелят или F4 или Боги, просто защото извадиха страшно добри неща тази година. Да, факт. Особено F4 те от нищото се появиха като група. Без никакъв хайп преди това. Да. И защото вече изкараха албум с половината е заснет на клипове. Няколко сингъла имат. Знам за едни колаборации, които ще пръснат главите на хората, така че... Ще очакваме. Да, пък и някои хора доста ги обичат от моите последователи, така че пожелавам им успех в гласуването. Преминаваме напред. Една нова категория, която нямаше миналата година и мисля, че е важно да има такова нещо. Евент или събитие на годината. Защо смятам, че това е важно и защо трябва да се гласува за това? Именно защото хип-хопа, сега малко ми е тъпо да говоря така за хип-хоп при положение, че съм на 15. Обаче всичко се е зародило на живо и на улицата и смятам, че едно от впечатляващите неща, което е заребило много
много хора в тая култура и са задълбали много повече, когато са били на евент или на участие. Да, И факт. е изключително важно за един артист да може да направи добро участие, просто за да се запомни в главите на хората с добро. Така показваш отношение спрямо публиката, така там е показваш реалният тест. умения, да. Там е теста, реално. Едно, че там е теста за артистите, друго, че магията на тая култура е именно когато е наживо, когато да си можеш да част. въздействаш с публиката. Да, когато публиката, ти като публика също си част от това, което се случва. Да, пък е важно и организаторите да ги споменем, защото те влагат много средства и много старания да направят нещо наистина яко, което да се запомни и да събират много хора, поне в тези евенти, които аз съм подбрал. Мисля, че са доста готини неща, с които ще запомни 2018. Аз лично, за съжаление, не съм бил на нито едно от петте, но това е обяснимо заради възрастта ми, иначе бих посетил следващите им издания по-напред, като навърша 18 години. Има време за всичко. Да, точно така. Първото е Back to the Unity Volume 11 The Missing Link, което се проведе на 2 юни в Маймунарника, София. След това е Глока Фест на 3 и 4 август в, как се казваше местността? Ласковския манастир ли беше? Нещо такова, да. Да. Около Лясковец, Да. Велико Търново Да. област. Да. Пуденинг 2, така съм го нарекал, Клинчестот, което са акапелните батали. Те бяха в Барзар в София на 3 февруари. Нова вълна в Пловдив, в една зала, която май се казваше Сила. Тя обединява всички известни трап лица и се проведе на 30 юни. И най-накрая имаме промото на албума на Жорж Григор Гена Прилив, което беше на 20 юли в Маймунарника отново. Сега ти си присъствала на колко от тези събития? Присъствала съм на Back to the Unity, като на това издание на Back to the Unity помагах на Негъра с организацията. И защо всички, които са около моята възраст, нашето поколение артисти, имаме така особено отношение към Back to the Unity като фестивал, като събитие, защото... Това е мечтаното нещо. Да, и защо особено когато си прохождаш артист, там е място, където наистина получаваш сцена и пред по-голяма публика и място за изява сред изпълнители, които вече са утвърдени на сцената и е някакво много... Запознаваш се с всякакви лица. Това е все едно влизаш в някакво общество така за по-младите. Някакси Рос, примерно, заедно с един пич Румен тръгнаха така от Back to the Unity. И много други артисти от по-малките. Изобщо всички имаме един сантимент към Back to the Unity, защото той е първият такъв ивент в България, който обединява всичките, цялата сцена. Вече колко години ще излъжа. Може би някой път ще си говориш с Негъра за това нещо. На Глока Фест бях като гост, заедно с Атила. Беше много готино. На Back to the Unity не си пускала? Пусках като диджей. На Глока също заедно лайв формата ми с Атила. Диджей MC имахме шоу. Blood не съм посещавала нито едно събитие. Гледала съм клипчетата в интернет. Много интересен формат. Новата вълна много гръмна. Много гръмна, ама голям заради хайп. друго нещо. Да. И Прилив си беше събитие, което доста силно удариха с албума и защо много млади хора се припознаха в музиката на Жорж Григор Гена и много се радвам, че изобщо алтернативната сцена някакси... Това събитие за мен се превърна като символ на този калибър артисти, на алтернативната сцена, че в момента има че има някакъв подем отново в момента и интерес към този тип рап, което е супер яко. Супер яко. Много се кефя. Не бях на събитието, но ги подкрепям и много се радвам, че се слуша този рап. Back to the Unity реално имаше 2 издания тази година. Те по принцип са едно зимно и едно лятно. Да. Доколкото знам. Да. През януари нямаше толкова отзвук, колкото от лятното. Може би защото на лятното впечатление ми направи, че това ми го разправяха хора, които са били там,
че Соколите, като излязоха, Сокол открил, направиха сета си специално за Бате Долен. Между другото, Трибют. тук е мястото да помена, че Негъра беше съобразил и имаше и трибют на постера. Имаше едно място на плаката на една стена и пишеше Батев Долен е свободен. И това смисъл събитието си беше много яко да се изпише по такъв начин за Христо и защото нямаше как да не направят трибют за техния човек. Да. Беше много... Трябваше си хората да... Много чувствително беше цялото нещо. Хората усетиха и почувстваха това нещо, защото на всички много ще им липсва Христо и като приятел, и като творец, защото изразяваше много богат вътрешен свят. Добре, също и на това Back to the Unity после обявиха датата за тяхното промо, което беше, нали, по принцип техните промота бяха преди това за предишните албуми, готини, но нямаше такъв гърмеж. Сега това нещо, един месец след като мина, хората още ми говориха, които са били там. Те са били страшно много хора. 1000 човека. Маймонарника не знам какъв му е капацитет, обаче 1000 човека на артисти от тяхната лига, така да се каже. Супер постижение. Да, факт. И наистина е било емоционално събитие. Нали, албума си е специален, направен е за наживо. Не с тази цел, обаче става за да го усетиш още веднага ритъма. Да. И да, после ще говорим за него. Сега новата вълна беше готино, че, нали, новите имена, които изкочиха в трапа, които станаха изключително актуални миналата година, се опитаха да направят събитие, което да е подобно на Back to the Unity, където събират най-доброто каймака на една сцена. Нали, имаше и замислено за София вариант. Първото беше в Пловдив, след няколко дена трябваше да има в София, но по една или друга причина се отложи. И това беше доста коментирано събитие, като беше. Сега за Blood & Ink аз смятам, че това не беше толкова силно. То се усеща от клиповете, че не е била същата атмосфера като миналата година на Първа кръв, на първото им събитие, където бяха по-познати имена. Аз смятам, че фаворита обаче от тези пете трябва да е Голока Феста, защото е национално, в смисъл на по-централно място и пътуват хора от цялата страна. Останалите са в София и в Пловдив. Не само, има друг момент също. Те съобразиха и обединиха сцената. Поканиха трап изпълнители и по-алтернативни. Да, в смисъл имаше едно такова опит за такава спойка, нали, всичко наистина да бъде на едно място, нали, селективно, но двата дни бяха разпределени така, че да има за всички. Това е похвално, това е много готино, защото според мен сцената в България е малка. Не е редно да се делиме на кое е трап, кое е рап, кое е рил, кое е фейк, някакви такива глупости. Да. И е готино, когато някой прави такава инициатива да обединява всичко. Добре. Трудна задача и е похвално като начинание. Да. Много трудна организация за Герата и за всички замесени. Много смело, да. Така че ево им правим и на 5 организатора. Това е общо взето. Ти за кое ще гласуваш от тези? Мисля, че Голока заслужава признанието и ми се иска да продължат и да има ново издание и да запазят тая линия, защото няма еквивалент. Имаше преди хип-хоп Natural, което вече го няма. Да, но хип-хоп Natural, аз не ги сравнявам двете, защото хип-хоп Natural беше по-подобно на Back to the Unity като концепция. Докато тук Фо и Герата, концепцията беше да се събират стиловете и да няма само разделение. Неща. И да няма само хип-хоп неща. Имаше модни инсталации, имаше на някакви представяне на брандове. Изобщо беше много интересно ми е да го развиват. В смисъл, подкрепям ги, заслужават юмрук. Добре.
Само да кажа, че нали, това в момента, което го записваме, е благодарение на Илю, който ни предостави студиото. Нали, вече за втори път идвам тук да записвам и е приятна атмосфера. Сега той ни е оставил. Ключовете. По принцип седи ей там на онова бюро и едитва поредния епизод, който трябва да излезе, така че и аз и той не спираме да работим. Сега спомена брандове. Следващата категория всъщност е клоудинг бранд на годината, което ми беше доста интересно да я направя тази категория, защото аз много се кефя да нося мърч на рапъри и изобщо на музиканти, на хора, които им се кефа, те да си имат някакъв готин дизайн, който ти можеш да носиш, така репрезентваш твоите хора и евентуално така може да намериш самишленици. Абсолютно Да. и като цяло самата идея за българи, които правят български дизайнерски облекла, аксесуари и така нататък. Много е яко да се подкрепя, защото не е по-различно от това да си артист на сцената в България. Дори при тях борбата и средствата са много има повече спирачки там. Трудно е. Тук не говорим за някакви джижени, Fashion Weeks и такова, тук говорим за някакви ежедневни дрехи, които можеш да си носиш във всяка ситуация. Така, номинираните са Супер щупен Motion Madness, Filmar.corp, Glocalware, Brocoldware и 0511 Clothing. Сега, Супер щупен, нали, той си е режисьор, който снима не само рап клипове, ами и реклами и други неща прави. Но си има доста стабилна линия и доста продукти в сайта, които мен лично много ме кефят. Имам са много интересни. Няколко, да. Едни фламингота имаше, едни сладолетчета, някакви много интересни такива. Имитация на Supreme, пародия на Nirvana. Аз даже нося супер закашливи са, да. Даже нося такава тениска в Хората говорят 2, където бях тук и говорихме силно за албумите на Вирго и на Търфа. Може да го видите. Репрезент. Да. Трябва да се плъгна, защото това е контент креатърската, ютубърската страна на нещата. Добре, следващия е filmar.corp, който е за хората, които не знаят, това е профил в Instagram, който е новосформиран бранд, който се създаде тази година. Е просто един пич, който, доколкото знам, това учи. Правят доста яки неща. Първо започна с шапки и в последствие с подкрепата на хората почнаха да се появят още продукти и си стана готино, пък и той си има някаква такава линия. Създал си култура с това цялото нещо с филмарите и с специфичния му стил на дизайна. Аз следвам в Инстаграм много интересен профил, дори гледах едно клипче как шие и такова, викам, паси точно колко сръчно работи с и тази... Той ли си ги шие? И това, мъжка ръка имаше в смисъл не се вижда кой е човека, но предполагам, че е той. Така, заснето не знам. Потвърждавам, че нещата разбереме. не са просто щампи за 15 лева и с 10 лева наценка. Просто имаше клипче как някой обшива и прави нещо много страшно. И това, което Ило ми показа и Умрука подаръка тук е доста яко изработено. В смисъл, личи си, че го е направил човек, който е супер сръчен. Това да кажа е статуетка, която е с юмрука и с един обръч около него. Буквално си е едно към едно с логото му направено. Да. Много като впечатляващо. статуетка точно за тия награди да ги правим в момента. Няма злато, но... Да. Но ние сме от улиците все пак. Да. Тук... Реално тази статуетка я даде Филмара, той беше на гости, докато F4 си представяха албума в тяхното предание, той беше с тях, защото са гъсти, са приятели и се подкрепят взаимно. Също да кажем, че той правил дизайните на всичките обложки и на визията на F4, така да кажем. Което е също много интересна като концепция. Може би той е четвъртия човек. Може би, да. Ще разберем. Истината е някъде там. Добре. Глока
те действат вече от доста години. Доколкото знам, ги движат Герата и Настера. Да, не съм запозната Настера вече до каква степен участва в процеса. В началото започнаха заедно, после започнаха да канят колаборации, Кух имаше, Визи, някакви други хора, нали, като гости на бранда за самите щампи, подплатите, как да са отпечатани всичко, но много як бранд. С много внимание подхожда Герата към избора на платове, неща. Също не се прави просто така. Знам процеса от самото начало и уважавам, че продължава, защото съм запозната с трудностите и просто е похвално някой да започне нещо и 3-4 години по-късно да продължава да го прави. Да. Пък и Глока като бранд, отделно от неговия си лейбъл и музиката, която прави, Глока подкрепя и доста евенти и събития. Да, стана движение. Си движение Глока. Да, вече си има собствен фестивал, за който говорихме. Да. Така че следващите са Bro Cold Wear, които аз ги знам покрай So Cold Crew, защото и те движат заедно и носят техни дрехи и по евенти са им били нещо като спонсор, нали? Bro Code дизайнер, аз познавам човека, който шие и застава зад дизайна. Много, много изчистени дизайни, много така... Разпознаваеми, да, той е много такъв... Самият дизайнер е много критичен, пък и човека, който е в колаборация с него, също си има собствената визия за нещата и посланията, които иска марката да носи. И всичко е много стилно, много изчистено направено, харесва ми. Въпреки, че нали, сега говорим за 2018 какво са направили, аз тази година не съм виждал нови продукти в сайта им, на Bro Code конкретно. Даже скоро мислех да си вземам тениска, но по една или друга причина не намерих това, което търся. Така че, добре, следващите са 0511 Clothing, които, доколкото знам, са... Крю. Те са реално са графити крю, OSM крю и си имат бранд, който е органични, нали... материали. Да. Много яки, имат чапки, тиотки, всяките такива с тагове, изобщо графити линията и цялата такова доста бандитското. Да, много яко. От тия 5 те са най-раперските дрехи, така че също наскоро откриха магазин в София, което също е супер. Много яко. Да може да има физическо място, на което да отидеш и да разгледаш всичко. Да, и им желаем успех с цялото това нещо. Много е яко да виждаш как хората си развиват нещата и има български брандове за стрит мода. Да. Не е да ходим в моловете и някакви такива. Много е яко, защото това е пак от символите на културата, на уличната култура. Да, тук дори не говорим за хип-хоп. Като символ на уличната култура, че има хора, които правят такива брандове за градска мода, които са по някакъв начин достъпни и отразяват нашата реалност, нашата музика, културата, която засяга мястото, където живеем. Много е яко. Добре, понеже напредваме с времето, аз бих казал, че от тези 5 фаворита ми е Filmar Corp, защото се появи тази година и издаде много нови неща, пък останалите също са яки като дизайн и като идея, но просто не са издали нови линии, нови неща за 2018. Пък и на Filmar са най-оригинални, мисля. Да, факт, аз също бих гласувала за него, защото съм впечатлена от нещата, които съм видяла и ми е интересно да го следя и да видя с какво ще изкочи, пък и цялата тази загадка около F4, дали пък не е четвъртият. Да, и също и, че той си го прави стриктно сам, доколкото знам, и не е голям екип, като другите конкурентите в тази категория.
Добре, аз викам така да завършим тази част. След това се връщаме. Следващата част ще бъде клип на годината, колаборация и група. Останете до края, за да разберете кои са номинациите в второто издание на ЦХЗУ Hip Hop Awards.